Според орфическата космогония, света води началото си от нощта и нищото. Нощта създала яйце, от което се родила любовта, а небето и земята се образували от двете половини на счупената черупка. Здравейте! Вие сте с нощния блок на телевизия Плевен Спринт «Границите на нощта». И понеже според орфическата космогония света води началото си от нощта и нищото, то нощ си имаме. А за да създадем свой малък свят, нищото ще запълним с въпроси, въпроси, отговори. Едно интервю с аристократката на българския театър. Нощен Плевен или нещата от живота? Съвременните амазонки. Кои са те? Възклицанията на нощта или българин да се наричам? В легло сме опомена. Какво се случва, когато актьорите играят себе си? Пауърплей с Биляна. Софийска банда в Плевенски клуб. Следва ревю. Миглена Мартинова отлетя за Париж, но кой остана? И козметични съвети преди сън. Мъжете и козметики. Оливия от 12-та нощ е първата й роля, изиграна на сцената на Сливенския театър през 48-ма година. И от този момент в творческата й кариера се подреждат над 160 различни роли в различни спектакли на различни сцени. Дами и господа, наш нощен гост е аристократката на българския театър, великолепната актриса Саша Филип. Какъв човек е великолепната актриса Саша Филипова? Може би ще те очаровам, но много обикновен. Просто обикновена българка, бих казала, много трудолюбива, всичко с труд и голяма слугиня вкъщи, понеже живее на такъв прашен и шумен булевард. Много е прашно цял ден с четките и с парцалчето бърша. Така. А рецептата за успеха само труд ли е? Ами, аз съм от тези актриси, които още от младини казваха, тя не е толкова талантлива, много трудолюбива. Аз много се оскърбявах тогава. С младостта, викам, защо значи аз нямам никакъв талант? Само труд. Много по-късно разбрах, че това е голямо качество за един творец. Труда. Разбира се, така, трябва да има човек нещо отгоре, от Бога. Кажи ми, човек, който изиграл над 160 роли, има ли какво още да учи да изследва в актьорската професия? Ами аз смятам, че един творец, бил той драматичен артист, музикант, художник, мисля, че до края на живота си се учи, защото изкуството е много сложно нещо и някои смятат, че драматичното изкуство е най-лесното. Аз не споделям. С всяка роля аз се обогатявам, научавам нещо ново за живота, за автора. Така че мисля, че продължавам да се уча и понеже насреща ми стои млада актриса, аз съм така от тези актьори, които умея в хубавия смисъл на думата, да крада от младите партньори тяхната искреност, всеотдайност на сцената и затова ми е много приятно да играя с млади артисти. А ти какво мислиш, че ние не крадем от тебе ли? От многобройните роли, които си пресъздала, коя роля цениш най-много? Коя е най-твоя? Този въпрос, като ми го зададат, много се ги ревнувам ролите и много ми е трудно да изброя. Разбира се, има човек не може така да бъде доволен от всичко, има от които даже така изпитвам неудобство. Играла съм толкова много в така наречения редови репертуар на театъра, но има роли, които така, например, като
Имам викът от левия портал, имам чувство, че вляза в лушка. А от другата страна Анисия. Това са роли, които така съм изпитвала празници, защото са били признати не само от публиката, но и от специалистите. Например, една роля в Тузлушка история на Коли Георгиев, която донесе много голям успех на театъра. Тогава имаше прегледи, така национални прегледи. Опит за летение, един спектакъл, разкошен за първи път на Елена Цикова постановка. Това беше много. Аз играех Аврамица, Лоро, душата ми е стон. Даже една моя почитателка си кръсти дъщерята на тази моя героиня Лора. Лесно ли е дъщеря ти да ти е директор? Имате ли проблеми? Тя не ми е директор. Просто аз съм на гастрол, не съм на щат. И като каза това, този въпрос, добре, аз много искам да разберат поне плевенските зрители, че Красимира Филипова не ме е върнала в театъра. Аз само една година след пенсионирането не играх в Плевенския театър. Тогава играех кафе театър. Когато дойде Поп Илиев, веднага ме покани да играя. И даже за два сезона беше ми неудобно, че остатните артистки аз играх пет роли. Така че не ме е върнала, както в едно писание вестник Труд бяха озаглавили. След 7 години Саша Филипова е отново на плевенска сцена. И преди отново да се върнем при голямата актриса Саша Филипова, ще ви покажем онова, за което всеки мъж мечтае и наяве, и на сън. Те са гъвкави, нежни и много красиви. Те са достатъчно смели, за да изложат плътта си на мъжката поход. Те са вакханките на 20 век или просто момичетата от нощен клуб Анаконд. И така, както се досетихте, тази вечер в нашата рубрика «Нощен Плевен» или иначе казано «Нещата от живота» ще попаднем на едно доста горещо място и с помощта на нашата камера ще се включим в еротичното приключение, наречено «Стриптиз». 4, 3, 2, 1, ignition. Ваханки, менади, амазонки, гейши, хетери или просто жени. Онова необходимо добро или зло, с което мъжете със сигурност не могат. Вечното женско. Ваханките от древността, наречени още менади, били безумстващи и буйни жени, отдадени изцяло на бог Дионисий. Тези жени, символ на любовното опиянение, били наричани още посетените от демона. Любовта им била толкова изпепеляваща и страстна, че понякога достигала до крайна жестокост и дори до смърт. А каква е разликата между древните и днешните вестителки на любовта? Можем само да гадаем или да се опитаме да разберем. Как реши да се занимаваш точно с такъв вид танци? Просто стана случайно. Случайно? Да танцувам. И това ти хареса? Хареса ти такова? Много. Ну, как бы труда не съставляла, потому что я танцевала раньше. Я занималась танцами, а потом танцевала, ну, как бы работала. А потом это как бы был этап там раздеться. Просто работы нету в Молдове, и мне нужны были деньги. Я решила приехать сюда, в Болгарию, чтобы зарабатывать деньги. А ты хорошие деньги получаешь или? Для меня достаточно. А как вы мыслишь за голото тяло на сцената? Аз приемам. И така ме впечатлила Елена Кънева, една актриса много остро характерна от сатиричния театър. Мисля, че още е там. И Рашко Дишлиев май бяха двамата. Не мога да ти кажа, но тя си се блече за първи път, аз видях голо тяло до кръста. Позвиж, тя е на крехка, така са много ини девствени гърдички. Абсолютно никаква реакция на много сериозна публика.
аз не изпитах такова отвращение, както преди, като се казваше голо, истинска целувка, да, нали? Да. Когато това е направено естетично, красиво, това няма нищо, то няма по-красиво нещо от женското тяло. А защо според теб една жена решава да работи като стриптизьорка? Защо решава като аз смятам, че не от художествени съображения. Как ти бие нравица България? Да. Българския мужчина ти бие нравлюца? Есть, которые нравятся. Есть, которые нравятся, есть, которые не нравятся. А как ты решила танцевать? В таком смысле? Я танцевала раньше, просто в другом заведении. Не в баре с пилоном, а дискотека, как бы, вот, ну, такого рода заведения, но немножко не настолько сексуальные. Да. Что ты чувствуешь? Ну, надо чувствовать, как бы показать, что ты чувствуешь такое большое наслаждение от того, что ты танцуешь. В это время ты видишь мужчины? Естественно. Видишь? Да, да. А что ты хочешь, чтобы они сделали в это время? Это моя работа, я хочу получить за нее деньги. Я хочу, чтобы они давали пари. А ты делаешь стриптиз только для денег? Да. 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 Это не необходимость твоя? Нет. Да. А ты училась что-нибудь? Вообще образование или училась? Да. Я закончила экономический институт. Значит, Лиза, ты экономист? Ну, как бы, я не востребована как экономист, а востребована как танцорка. Да. От кога си в България? Сколько время? Да. 2 месяца. И говориш вече толкова добре български? Не знам. Ти так хорошо говориш български, только за 2 месяца ти научила наш язик? Я малко разбира на български. Я хочу спросить, тебе было когда-нибудь стыдно или обидно делать это? Танцевать? Нет. Это хорошая профессия, я считаю. А когда ты первый раз показала свое красивое тело, как ты чувствовалась? Достойно себя чувствовала. Это для меня уважение, потому что мое тело красивое, его можно показать людям. Правда, у тебя фигура очень красивая, не только фигура. А когда мужчины смотрят на тебя, как ты чувствуешься? Легкое удовольствие. Немного. А ты видишь их глаза? Да, вижу глаза. То, что они меня хотят. Я тоже стараюсь им доставлять удовольствие. Они тебя хотят, но они не могут быть с тебя. Это правда? Да, это так. Часто ты получаешь неприличные предложения? Нет, редко. Очень редко. Да. А мужчины трогают тебя или нет? Здесь нет. Здесь это невозможно. Только смотрят? Да, только смотрят. А искам да разбера, какво беше, когато за първи път ти се съблече пред мъжки поглед? Беше ми много се притеснявах. Беше ми много неудобно, но се свиква. Свиква се. А сега, след като ти от колко време работиш това? От 1 година. От 1 година. И след 1 година танци, виждаш ли мъжките очи? Да. Представи си, че тези мъже трябва да направят нещо, докато ти танцуваш. Какво мислиш, че е то? Аз се опитвам просто на тях да им е хубаво, също и на мене. И мисля, че им е хубаво. А те имат ли право да те докосват? Само на някои места. Само на някои места. А получаваш ли често неприлични предложения? Моля? Неприлични предложения получаваш ли често? Доста. Често, да. Но
Но ти нямаш право да приемаш? Не. Не, може да го приема, но ако аз искам. Да. Що ти думаеш, американски президент Бил Клинтон? Бил Клинтон, как и всякий мужчина, живой мужчина. Вот и все. А про Моника Лювински? А Моника Лювински, я думаю, поступила не совсем хорошо. Потому что она как бы... ее никто не заставлял что-то делать. Она делала это по своему как бы рвению. Она хотела этого, сделала это. А потом просто выставила это на показ. За что? Получила деньги. Если ты можешь выбирать, будь русская, будь болгарка, будь американка, что ты выбрала? Ты поняла мой неправильный вопрос? Ну, как бы говорят, рыба ищет где глубже, а человек где лучше. Америка. Что ты думаешь, американский президент Билл Клинтон? О, я с ним лично не знакома, и я не знаю его. Ты не знаешь, кто Билл Клинтон? Знаю, кто Билл Клинтон, он американский президент, и он приезжал сюда, в Болгарию. Это большое уважение для Болгарии от него. Ну, правда, да, тот скандал, у которого у него был, немного снизил его. А почему? Что ты думаешь о Монике Лювински? Я думаю, что она получила удовольствие и доставила большой скандал. А удовольствие это удовольствие от скандала или удовольствие от это, что она сделала Билл Клинтону? Удовольствие она получила как от мужчины. Ако можешь да избираш, рускиня, българка или американка, каква би искала да бъдеш ти? Русская. Русская. Русская, да. Спасибо большое. Всяка една жена тайно в себе си мечтае да танцува по такъв начин. Защо мислиш, че не го правим ние останалите? Може би от притеснение. Има някои, които се срамуват. Примерно аз не се срамувам от работата си. Никога не съм се срамувала. Само от начало се притеснявах. Повечето не смея да работя такава работа. Не знам по лични причини. А по принцип с какво си искала да се занимаваш? Какво си искала да учиш, да работиш? Много работи. Мечтите ми са много големи. До сега нямам толкова големи мечти. Искам да продължавам да работя, да правя кефа на клиентите. Значи в името на клиентите или за пари? Повечето е заради клиентите. И са двете. Сега нуждая се от едното, парите разбира се, но ми е приятно да играя на клиентите. Много. А ти можеш ли да готвиш? Да, мога. А знаеш ли, че любовта на мъжа минава през стомаха? Поне някой го е казал така. Да. Да. Какво мислиш за Бил Клинтон? Той е страхотен президент и много ми харесва. А за Моника Лювински? Също и за нея. Че е много сладка. А за скандала между тях, това какво беше? Ами, много наистина е много неприятно, но такива съм, това е положението. И все пак, какво е усещането да те гледат толкова много мъже, толкова много мъжка поход да се нахвърля върху теб, дори и само виртуално? Ами, това е хубаво. Мъжете да те гледат, сега всяка жена, нали, харесва да бъде красива за някои мъже. И аз се чувствам много красива пред тях. А жените, които са тук в това заведение, смяташ ли, че гледат със злоба и със завист? Да, някои. Повечето.
мислиш за зрителите, когато си на улицата, а когато си на сцената и играеш, мислиш ли за тях? Забелязваш ли? Не, аз съм от, така, от тези актриси. Много се вълнувам, ако дойде някой да ми премери пулса преди ти имаш впечатление, преди спектакъл, но щом изляза на сцената, имам това чувство да изключвам. Е, като казвам изключвам, аз не се забравям, но все пак ето сега в Маркиза дьо Сад играем и нали пак така на сцената на две крачки. Никой не виждам, изключвам, защото човек, актьора, когато се потопи в обстоятелствата на героя си, би трябвало да действа вече от негово име и да се абстрахира от всичко друго. Разбира се, едно така неверна реакция на зрителите, тогава вече не може да ни се включиш и да изключиш от това. А къде самочувствието ти е по-голямо? На сцената или в живота? Мисля, че на сцената. Не, че се смятам за голяма актриса, но на сцената се чувствам така, искам да кажа, че мисля, че това ми е най-истинският живот на сцената. Живота, особено сега, е много тъжен. Добре, да, Саша, ти не се ли чувстваш на върха? Сашо Жеков каза за тебе в един документален филм за твоя живот, че ти си дамата, аристократката, една голяма актриса в българския театър. Аз бях приятно изненадана от Сашо Жеков, който ме нарече аристократка, Клина Стефанова звезда, пък аз никога не съм се чувствала звезда, особено в провинцията. Каква звезда? Звезда може да бъде Стефан Данаилов, който и в киното, и в театър звезда. Звезда Катя Паскалева. А като стана дума за Стефан Данаилов, доколкото си спомням, ти си играла с него. Да, да. Той гастролира преди, може би, нощен с белите коне, може би 14 години. И играх майка му Ангелина, той Сашо. Малко преди това пак играх майка, той игра щастливица Елеко, аз пак майката. Така че аз много го уважавам, защото той и като актьор, особено през последните години, не само в киното, но и в театъра става много добър, но и като човек той ни се промени. Много е топъл, много е искрен. И сега, като се видяхме след Маркиза дьо Сад и неговото представление, той така приятелски, за разлика от някои артисти. Преди повече от век и половина, един човек, който пишеше нашата история, ни попита защо се срамуваме, че сме българи. Само месец преди да се втурнем в новия 21 век, един американец в центъра на София ни зададе същия въпрос. Актуален толкова години, този въпрос би могъл да звучи така. Щастлив ли си от факта, че си българин? Не, не бих казал. Що? Защото в момента е нещастие да си българин. Иска ли ти се да емигрираш и ако да, къде? Иска ми се, да. Ако може, на Тейти. Това, че съм българин, в много моменти се срамувам, че е така. Срамувам се в много моменти, а по някой път съм горд, ама това е много рядко, наистина. Дразни ме простотията, която съществува в българина. Иска ли ти се да избягаш, да се махнеш от България? Ако бягството решава проблема, може би да. Гордееш ли се от факта, че си българка, че си родена в България? Абсолютно. Мисля, че не съм от хората, които така не са широко скроени по отношение така на националности, на раси и прочие, но тук е моето място и моето време и аз смятам, че държавата ни е, поне в биографичен план, е достойно място, където да се родем. Не се оплаквам.
говорител на МВР. Гордеете ли се от факта, че сте българка? И ако да, защо? Аз ви благодаря за този въпрос. Той мисля, че не е толкова личен. Аз преценявам, че се гордея, че съм българка и смятам така в реалното си поведение, дори в ежедневието съм имала прояви, с които съм го доказвала това. И защо? Мисля, че е достатъчен фактът, че живея в България, близките ми, родителите ми са тук. И още ние имаме една такава хубава история, за която ето и Бил Клинтън като дойде и той цитира факти от българската история. И си мисля, че нямаме основание да не се гордеем, че сме такива. Ти гордееш ли се, че си българка? Моля? Какво мислиш за това, че си българка, че си родена в България? Гордея се с това. А ако можеш да избираш да живееш в България или в Америка, какво би избрала? България. Ти гордееш ли се от факта, че си българин? Да, разбира се. Гордея се. Българин съм. Българ, че ще умрем. А ако имаш възможност да избираш къде да живееш, в България или в Америка, какво би избрал? България. Гордееш ли се от факта, че си българка? Много. Ето сега настръхнах, това не е пауза. Мисля, че всеки трябва да се гордее. Че горд ли си, че си българин? Да. Защо? Защото обичам България. Обичаш България? Да. А не искаш ли да живееш в Америка? Не. Браво. А ти как се казва? Павел. Да. Oh, какво да? Ми горда. Че си българин? Да. Искаш ли да живееш в Америка? Не. Ти? Радвам се, че съм българин и искам да живея в Америка. Сам България, оле! Той. Горд ли си от факта, че си българин? Да. Да. А защо? Ми, защото ми е кеф. Кеф ти е. А ти как се казва? Делина. Гордея си, че си българ. Гордея са. А как ли сте говорили това съм българче? До някъде. Можеш ли да го кажеш? Еми, аз съм българ, че обичам нашите планини зелени, българ се наричам, първа радост е за мене и татка не го знам. Браво. А ти гордееш ли се, че си българ? Да. Да. А твоите родители гордеят ли се, че са българ? Да. А ти как се казва? Моника. Моника, Моника, ти гордееш ли с факта, че си българ? Да. А защо? Защо съм българка? А ако имаш възможност да живееш в Америка, ще отидеш ли? Да. Защо? България не ти ли хубава? България е фигурно. Ми хубаво, ама ще отида. Ще отида, да. А не искаш ли да останеш в България? Не. Защо? Не искам, не знам защо, ама не искам. Америка искам да отида. Значи ти се гордееш, че си българка, но българка, която иска да живее в Америка. Да, така ли? Да. Гордееш ли се, че си българин? Ми... Гордо! Гордо! А искаш ли да живееш в Америка? Да. Защо? Ми, що тахо. Ако трябва да избираш между България и Америка, какво би избрал? Америка! България! А ти ако трябва да избираш? Не, аз искам да иде на екскурзия в Америка, но искам да живея в България. А ти? Аз бих отишъл в Скандинавия, не в Америка. А ако трябва да избираш България, Скандинавия, добре, Германия? Еми, бих отишъл в Германия за няколко години, после папи се върнал. И се върнал. А защо ще отидеш там? Еми, да видя какво е там, дали е хубаво. Да, да вкараме пари. Да вкараме пари, да дойм тук и живеем. Да подаръци за всички. Защо? Вие бедно ли живеете? Не. Горе, долу. Така, ето там е ни красиви момиченца. Ти гордееш ли се, че си българка? Да. Да, Виличка. А ако може, ако трябва да избираш между България и Америка, какво би избрал? Ми България. България? Да. Ето е най-истинска българка. А ти? Америка. Не, изобщо не. Защо? Ми, защото това е най-бедна страна в цяла Европа. Така ли мислиш? Америка искам да живея. Не, най-бедна страна. Не, ние обичаме България. Обичам България. Гордееш ли се, че си българин? Да. Да. Да? Да. Ти искаш ли да живееш в Америка? Да. Защо? Защото е голям град и много ми харесва. Аз съм българ, че обичам нашите планини зелени, българин да се наричам, първа радост е за мене. Аз съм българ, че е разна, в дни велики, в славно време, син съм на земя прекрасна, син съм на юнашко племе.
Само след минути ще се върнем отново в рубриката Възклицанията на нощта, за да ви срещнем с група млади, крайно мислещи патриоти. А сега следват въпроси, въпроси, отговори. Обичаш ли да се връщаш в миналото? Ни всеки човек в дадени моменти, без да иска, от време на време не може да ни се връща в миналото, било за добро или за лошо. Всеки човек има много тъжни неща в миналото, когато загуби най-близките си хора. Разбира се, има и радостни моменти, но те са... Кои се помнят? В моя живот са... Говоря за живота, не за сцената, като че ли тъжните моменти са повече. А кой момент от живота си би искала да върнеш, ако това е възможно? Кой момент? Ами, понеже много трудно родих, щях да умра, но все пак, когато видях едно много ето типело дете, Красимира, много трудно родих, но това беше такъв миг, който пожелава на всяка жена да го изживее. Да, а една толкова красива актриса, как се съгласи да развали фигурата си, да роди дете? Актриса. Така ли? Не. Да, след това. След това? Да. А, Красимира Филипова вече се беше появила. А сега с нас е госпожа Красимира Филипова, директор на Драматичен театър Иван Радоев, но освен това театрален критик и драматург. Здравей, Краси! Здрасти, Нинче! А ти си дъщеря на актьорите Саша и Владо Филипови. Разкажи ни как се живее в семейство на актьори, лесно ли ти беше? Ами особено. Значи, на времето баба дойде и ме намери болна от пневмония, а моите родители бяха на турне в Южна България и Хазаите, там където сега се намира Наркоп, в една много симпатична фамилия на заболекара доктор Наков, нещо се мъчаха да ме гледа, след което баба зловещо се разсърди и ме прибра в Сливен, където аз учих до 7-ми клас. След това пък се пусна така клюката, че видите ли, Саша и Владо си взели детенце. Защото в летните ваканции, когато аз идвах тук или бях някъде с тях на море, никой не ме беше виждал и изведнъж се появява едно голямо момиче, защото аз винаги съм била така едричка, както аз казвах, мама, аз не съм дебела, аз съм пълничка. Нали? И така, аз по едно време даже се хванах на тези слухове и рекох, мамо, тате, кажете, моля, ако пък съм по крайна сметка осиновена, няма лошо, аз ви обичам. Та хората хукнаха, баба пишеше доказателствени писма, показаха, намериха някаква снимка в Старозагорската, новозагорската къща на баба и комшиите, как Саша Филипова млада, няма 18 години, е бременна, то се успокоихме ден най-после. Така че аз временно бях храненицата, но все едно, детството беше прекрасно, свързано с театъра във всички случаи, значи аз бях редовен зрител на Сливенския театър. Малко преди да стане злополучната история с пневмонията, още 6 годишна, майка разказваше една история, как е симптоматично, че ще бъда критик, защото след една премиера на Тартюф, аз съм нахлула в гримьорната и съм рекла, мамо, пък Леля, еди коя си много безобразно играй. Само че Леля влиза в този момент, аз се обръщам и казвам, Лелю, ама ти беше прекрасна и най-хубава игра. А ти си учила и право, защо се отказва правото заради театъра? Театъра Орисия ли е за теб? То беше много смешно, значи аз рано-рано се ожених и вече с детенце на ръце отказах се от театъра, защото като ми скъсаха на последния кръг по режисура при първото ми кандидатстване, сега разбирам много хубаво са направили на 18 години, но аз реших, че няма да се занимавам с театър, но в годината, в която завърших юридическия факултет, се оказа, че отново има театрознание, което беше 10 години спряно. Да. Орисия ще да е. Или по-скоро диагноза. Да се върнем пак към Саша. С две думи ни разкажи каква е Саша в ролята на майка?
А, това е много интересна история. Значи, аз съм преживяла, а дъщеря ми Жаклин също казва, че го е така понесла. Ние сме преживяли, ние сме общували и аз предимно и по-късно Жаклин с всички героини. Значи, сякаш тя влиза в образ и Жаклин казваше, ау, какво ще играе Сашуна, както тя нарича, Костанда от Свекърва, ау, ужас. Така някак се експонираше в атмосферата в къщната това, което се играе, и аз, и понеже доста играеше отрицателни героини, така ние усещахме негативите. А какво би ни казала за Красимира Филипова като дъщеря? Не особено добра дъщеря. Аз съм така работохоличка и така доста проблеми създадах във времето. Първо с ранното си женене, с ранното дете, с развода си първия. Единствения, разбира се, сега съм женена за друг мъж и то мисля щастливо. Имаше проблеми тя с мене. Не съм била най-добрата дъщеря. Има ли нещо, което да си искала да кажеш на Саша Филипова и до момента да не си го казала? Ако искаш и го кажи чрез нас. Не съм го казвала в прав текст, както много често си го казват в американските филми. Мамо, обичам те. Ако не сте ги виждали, то поне сте чували за тях. Те носят черно яке, кубинки с бели връзки, камуфлажно облекло и със сигурност искат да останат в България. Неонацисти, националисти, бръснати глави, крайно десни, ултрас или просто скинхедс. Нощният ни екип реши да рискува и да ви срещне с твърдото ядро на плевенските ултрас на ЦСКА, които, както пишат повестниците, активно участват в футболните битки по софийските улици с феновете на Левски. Нашата любопитна камера засне и това дърво. Нарича се дървото на позора. Подобно на софийските. И плевенското скин дърво е отрупано с наказаните шалчета на сините. Без да видим лицата им, ще се опитаме да разберем кои и какви са тези момчета. Защото добри или лоши, тя ги има така, както ни има и нас. Техните сестри, братя, родители, приятели. Нещо повече за вашите идеи и позиция? Първо искам да кажа, че ние сме за и след това против. Ние сме най-вече за България. За защита на българските национални интереси. Навсякъде по света. И от всички, от които зависи това. Ние сме за правна социална политика на правителството. Точно това, което обратното, което правят те в момента. За нас добро е всичко, което е добро за България. Гордееш ли се с това, че си българин? Всеки българин трябва да се гордее, че е българин. Не само заради великата история, великото племе, което сме били преди хилядолетия, но сега тази гордост ни е особено нужна, че да оцелеем в тия времена, в които съществуваме. Само тази гордост, че сме българи, може да ни крепи, да ни подкрепи да оставим такива. Каква е идеята на движението Skinheads? Да, ред. Преди всичко ред. Дисциплина, любов към отечеството. Омраза към всички лоши хора, които съществуват. Против чужденците, против наркоманията. Това е. А като казваш наркомания, какво точно имаш предвид? Виждаме как наркотиците разсипват малото поколение на България. И деградират, гледат от запада, всичко идва от запада. Българските ценности се изменят. Вече нямат нищо общо с България. Всичко има някакво такова западно влияние, нали, което наистина по-комерциално от нашето, но е много по-лошо. Нашето е хиляди пъти по-ценно. Новото поколение, рейв музиката, те ходят там, само се другират. Добре, както вие не искате чужденци да идват в България, така и нас не искат на Запад. К-
Какво някой от нас като отида там, в крайна сметка трябва ли да бъде гонен, пребиван? Не иска, защото цигани ход и се представят за българи. Лоша репутация на България от турци и цигани, които отидат там да работят, гастарбайтерите, те правят зломи там, кражби, създават проблеми. Нормално е българите да ходят в чужбина като туристи за две седмици или за един месец, а не да остават там да живеят. Защото смесването на нациите, ние вкараме друг начин на живот, друга култура, друго мислене, а смесването на нациите ще убие света. Затова ние сме българи, нашето място е България и просто ние тук трябва да останем. Задължително ли е, ако си скин, да бъдеш член на някой от групировките Ултрас на ЦСКА? Не, не е задължително всички скинове да бъдат фенове на ЦСКА и членове на Ултрас групировките, но 95% от всички скинхед в България, независимо от кой град са, са фенове на ЦСКА. А безнението по стадионите, какво е то, разтоварва ли ви? Какво точно се случва там? Това си е нормално, това всяка е по света. Връждуващите, гидки. Всички за любимия отбор. Да, просто за нас футболното хулиганство и инцидентите по стадионите са част от самата игра, защото ние смятаме, че не можеш да отидеш на стадиона 90 минути да викаш, да подкрепиш любимия отбор, след това да си прибереш шала и да си заминеш до следващия матч. За нас дербито с Левски продължава 365 дни в годината и няма за нас по-мразно нещо в футболните стадиони от феновете на Левски, които, както казах тук към четата, са в стадиона ми се намира в циганския квартал. Президентите и хората, които са зад президентите, са евреи, футболистите са негри, феновете са цигани и просто... Добре, де, ами представи си, че в любимия ти отбор се появи тъмнокож футболист. Какво става това? И нашата любов към отбора няма да се промени, просто тогава ще има някакви действия от наша страна. Протести, подписка, бойкот на мачовете и така нататък, но няма да оставим любимия отбор. И предполагам, че един истински президент, който знае, че футболния клуб е най-вече на запалянковците, ще се съобрази с мнението на феновете и чернилката просто ще бъде продаден и няма да играе в футбол. А госпожо Цветкова, вие като социолог, как ще коментирате явлението скинхедс на плевенско ниво? Сред всички други неформални младежки движения се нарежда и движението Skinheads, което в превод от английски означава бръснати глави. Това е неформална младежка група, които се самоопределят от националисти и патриоти до едно движение, което няма официална програма. Неформална младежка група е всяка група, която не е официално регламентирана, но те имат общи ценности, общи интереси, имат общи потребности. Това движение съществува на територията на град Плевен и Плевенска област, както във всички по-големи градове на Република България. Съществуват скинери и в София, Пловдив, Стара Загора и другите градове, така и в Плевен те съществуват. Да. А смятате ли, че те по някакъв начин са опасни за обществото? Лично аз не мисля, че те са опасни. Някои младежки увлечения смятам, че би трябвало да ги уважаваме дори. Това са потребности на младите хора, те да бъдат обединени. Те са опасни единствено ако бъдат агресивни. За движението скинери се заговори още през 1990 година и те се свързват с първите нападения на чужди граждани. Но в Плевен тяхното поведение не е криминализирано. Затова те нямат престъпно поведение. Ето защо полицията не се занимава с тях, нито с техните лидери. Да. И последният ми въпрос е... Как ще коментирате техните идеи за национализъм? Те обясняват, така поне те се самоопределят, обясняват, че тяхната хуманна цел е да докажат, че българите, българската нация е една от най-великите нации в света. В това няма нищо лошо. Много често те застават за такива хуманни, патриотични идеи, изявления. Искат да кажат, че защитават интереси на България дори пред света. Но просто държа да споделя на всички млади хора, знаете, че всичко е много хубаво, когато остане само в сферата на нормалното поведение. Каква е разликата между неонацистските организации, за които сме чували, и скинхедс на българско ниво, ако мога така да го нарека?
Аз мисля лично, че разликата е много голяма, защото неонацистските организации, това са организирани движения, те дори има някои партии от тях, те имат строго определена програма, цел, задачи. Всичко това не е на неформално ниво, както в България. А движението Skinheads, то е неформално младежко движение. Здравейте, аз съм Биляна, а вие сте с рубриката PowerPlay. Тази вечер ще ви представим тези пичове. Горе. А това са българската банда Абсолют, които съвсем скоро сключиха 5 годишен договор с Sony Music. А също така имат 9 авторски парчета. И тази вечер ще ви представим една от тях. Но с тях, но първо разговора ни. Абсолютно ли сте наистина? Не знам, няма абсолютен човек. Това е човек, който не трябва да бъде абсолютно, да не бъде ангажиран, да бъде абсолютно свободен. Предполагам, че имате много, много, много фенки. Имате ли някакви проблеми съществени, по-съществени с тях? Аз да. Ами организират ми нападения. Много, много така, много са хитри и използват момента така да сбарат във ъгъла. А при вас има ли място за фенките? Разбира се, аз още не съм женен. Значи бихте се оженили спокойно за някоя фенка? Ми те са най-добри за нас, музикантите. Да. We'll be right back.
бяхте с Биляна и рубриката PowerPlay плюс пичовете от Абсолют. А сега останете с страхотната Саша Филипова. А ти като толкова красива, екстравагантна актриса си имала и имаш много хажори. Как си се справила с тях? Имала ли си проблеми вкъщи? Но, искаш да кажеш така, за минало време, де сега не може да се говори красива, защото и аз да кажа като Стефан Данилов, който няма право да говори толкова с много, биологията е голяма работа. Сега на сцената може там нещичко, гримч, така, нещо, горе-долу. За ролите да подхождам, въпреки че сигурно дразня много мои колежки, които биха могли да играят някои роли, но аз не съм виновна, че ме взимат за възрастови героини. Имала съм всеки... всяка жена е имала ухажори, обожатели. Може би така актрисите малко повече, но аз не съм била от суетните актриси и съм била много в работата си, много, така как да кажа, с моето патриархално възпитание и сливенско, за което понякога съжалявам, че съм изпуснала много шансове. Но късно. Сега искам да те попитам, какво може да изкара една актриса извън релсите, освен режисьор? Ами, понякога път режисьорите, даже и много талантливи, толкова много говорят, толкова много обясняват като набавно развиващи, няма да цитирам и последни случаи. Аз смятам, че всеки актьор така малко трябва да участва в процеса. Много са ме дразнали многословните и много, много се дразна от неверната реакция на някои зрители. А сега следва рубриката с пикантното заглавие «В легло смел по мен». От нея ще получавате актуална информация за най-новото, което се случва на сцената на драматичен театър Иван Радоев – Плевен. Но също така ще имате възможността да се докоснете до другото, задколисното лице на театъра. И то така, както сте полегнали в топлите си креватчета. Останете в леглото, но смел по мен. Ето така изглежда фасадната част на Плевенския театър през нощта. Това е служебният вход, а тук е мястото на учтивия портиер. А сега на вашите екрани виждате персоналната охрана на Мелпомен. Това е кучето театрал с съмнителен происход, но с достойното име Иван Радоев. Възрастта на Иван е една година, но изведнъж гарва новочерната му козина започна да побелява. Най-вероятно от неуредиците в културния живот на страната. Въпреки това, Иван е един от търсените ергени в района на Старата главна. А вие, ако имате честа да срещнете театралния любимец някъде из централните улици на Плевен, знайте, че предпочита кремлишите без хляб, а гранулите – пилешки. А сега директно на сцената. Виждате кадри от скандалния спектакъл «Маркиза дьо Сад». Един спектакъл без цензура. Та може ли Маркиз дьо Сад да бъде цензуриран? И автора, и той. Не стига, че японец, не стига, че хомосексуален, а взел, че и сам сложил край на живота си и то твърде рано. Какво може да се направи? Има отговор, и той е. Да се види спектакъла продукт на драматичен театър Иван Радоев «Маркиза дьо Сад» от Юкио Мишима. Ето, че спектакъла свърши и ние тайно ще се пъхнем в гримьорните на шесте красиви и дръзки актриси. Останете с нас! А би ли искал да прекараш една нощ с Маркиз дьо Сад? Не, не бих искала, защото не обичам да ме боли. А какво би му казала, ако имаш такава възможност?
Веднага напусни леглото ми. А това е Жени. Ти играеш ролята на Шарлот. Камериерка на госпожа Димитрой. Би ли прекарала една нощ с маркиз Дюсат, ако имаш възможност? Може би да. Зависи какво ще ми предложи. А какво би му казала в първия момент, в който го видиш, имайки предвид пиесата маркиза Дюсат? Как може да си толкова краен? Ами да, наистина прекалено е. Чак пък толкова къмшици и бомбонки подозрителни. Би ли прекарала една нощ с маркиз Дюсат, ако имаше възможно? Като героиня или като... Не, като жена. То е интересно. Човек трябва да опитва от всичко. А какво би му казала в първия момент, в който го видиш, ако беше жив сега? На маркиз Дюсат, какво бих казала? И той много от друг век тук ще се изненада на нашите тук нрави и обичаи. Няма да му е интересно. На мене ще ми бъде интересно, на маркиз Дюсат няма да му е интересно. Ти би ли искал да прекараш една нощ с маркиз Дюсат? Ами, да, бих искала да прикарам една нощ с маркиз Дюсат. Сигурно е особено и вероятно е по-истинско, отколкото сега някои хора прикарват по някакъв си такъв начин. И както казва моята героина, светът, в който ние с вас живеем сега, сътворен от маркиз Дюсат, нали разбирате, че... А твоята героиня е съпругата на маркиза. Да, съпругата, преданата и вярна съпруга на маркиз Дюсат, която живее с него, с духа му по-скоро, а не толкова с физиката му. И какви са думите, които би казала на маркиз Дюсат, ако в момента го видиш? Няма страшно, приятелю мой в живота, ето същото е, света. Би ли прекарала една нощ с маркиз Дюсат? О, какво да ви кажа? Явно маркиз Дюсат си пада по физическата болка. Не мога да си представя, че ще ми достави удоволствие физическата болка. Макар, че наистина за любимия човек сигурно може да се изтърпи, но все пак си мисля, че наистина физическата болка не би могла да достави едно такова удоволствие, както е нежността, например. Аз съм за нежността. Добре, представи си, че той сега се появява на тази врата, на твоята гримьорна. Ти какво би му казала? Че сега ще му бъде много трудно. Че това, което той е имал като философия, сега има съвсем, съвсем други измерения в нашия... Малко сме го опошлили. Това беше вашето нощно преживяване с Мелпомен. А сега следва рубриката ни ревю, след което ще се върнем отново при Саша Филипова, за да й зададем своите последни въпроси. Сега ще прекъснем репетицията на тези красиви момичета, за да ви срещнем с актьора Георги Ангелов, известен не само от театралната сцена, а и с агенцията си за манекени и фотомодели Георги Ангелов. Един момент. Горд ли си с успеха на твоята ученичка, възпитаничка и сигурно чувстваш като дъщеря Миглена? Да, разбира се. Горд съм и мисля, че целият екип и момичетата от цялата агенция са горди от успеха на Мигляна Мартинова, която заминава за Париж да ни представя в Метрополитен, където ще работи с големите имена Ева Херцигова, Клаудия Шифър. Няма да е лесно, но се надявам, че ще ни представи добре. Всеки един човек би бил горд на мое място. Нашите зрители видяха, че тя е едно много красиво момиче. А достатъчно ли е една жена да е само красива, за да стигне до там? Не. Вижте какво, на срещата ми с французите лятото в Албена, те държат преди всичко на естествената красота, държат много на интелекта, на поведението в обществото, на владението на няколко езика,
на морала, а също така те да имат самочувствие и достоинство. Не обичат момичетата, които са с леко поведение, защото имаше такива момичета и слава Богу, Миглена Мартинова ме е слушала много добре през тези години, тя се представи много добре на конкурса, тя показа интелект, те държат много на интелекта, на нейната непринуденост и на нейната култура. С това спечели тя естественост, нейната красота. Тя беше единственото момиче на първата среща с Емрик Мольор, която беше негримирана. И това него го просто впечатли, защото всичките бяха с по два тона грим. А сега моят нощен въпрос. Много от нашите зрители от Силния пол ти завиждат, защото около тебе, за тебе има много красиви жени. Моля те, разкажи ни, кажи ни, какво да си мъж сред толкова красиви жени? Абе вижте какво, да си мъж, това е значи или си мъж, или не си мъж. А би ли могла да споделиш с нас онази мисъл, която най-често си повтаряш в моменти на творческо отчаяние и криза, ако си имала такива, разбира се? Аз не загрузих сърцето си със злоба. Много е красиво. Толкова е хубаво. Искам така като послание на моите колеги в Плевенския театър. Ти подари на нашите колеги онези думи. Има ли някоя твоя любима реплика от един от 160-те спектакъл, която би искала да подариш на нашите зрители? Много. Това е... Изкуството има само една цел. И преди да ви пожелаем лека нощ, ще разберете нещо за мъжете и козметиката в рубриката. Ти имаш и мъже клиенти, които ползват услугата Кола Маска. Къде най-често я правят те? Много ли се и срамуват ли се от теб? Има мъже, които правят процедурата Кола Маска и предимно това са спортисти. Те я прилагат върху цялото тяло и е нещо като хигиена на тялото, тъй като при спортуването това е много належащ момент. И въпреки това искам да те попитам, кой е по-шумен, кой вика повече, когато правиш Кола Маска, жените или мъжете? Жените определено, мъжете стискат зъби, даже на някои от тях, шегувайки се, ги пращам на зъболекар после. Просто защото им чувство, че си изчупат зъбите от стискане, но те геройски понасят абсолютно всякаква интервенция върху тялото. Само и само да изглеждат така, както са решили, че трябва да бъдат. В общи линии те даже се явяват малко по-суетни от жените в това отношение. Къде започва и къде свършва нощта? Реалната нощ и мрака като символ. Дали ние от границите на нощта успяхме да създадем свой малък свят? Това ще кажете вие, зрителите. Целият ни екип ви желая спокойна нощ и сънища без граници. Thank you.